Здравейте! Тук само искам да ви покажа в този кратък влог, ако му е така да се каже, за новата Facebook страница. Искам само да влезете, да я харесате и да я споделите с приятели, за да можем да станем повече хора в канала, да има повече клипове за вас и така нататък. Тук, както виждате, качвам новите клипове, снимки и така нататък. Както виждате, започнал съм и нова поредица на Grand Theft Auto 4. Тук съм качил само два клипа, понеже направих страницата съвсем наскоро. Може да влезете, да харесате, да я споделите с приятели и така, може да влезете да ме питате някакви неща. Ще отговарям на колко се може повече въпроси и така нататък. Това исках да кажа само в този кратък влог. Абонирайте се и споделяйте с Facebook страницата. Чао!